То започва с връзването на червено-белите мартеници още в първия ден на месеца по традиция, извеща чак от изпълнително време. Традиция нашинска за здраве, късмет и плодородие, наживява столетия, съвременна векове и характера на денът и днешно само за нас българите, където и да се намерим. Скъпи гости, ние днес ще изпълним със съдържание идеята си месец март, месец на настъпващата пролет. Ние сме бяло и червено, за живот и здраве тъй отреден, чак до първа бойна птица да ни върже с мъзичица. Бяло и червено, за живот и здраве, тъй отредено, да не кичат по племени на деца за смени. Нашата баба Марта отиде да гони малък сечко в февруари. Стига вече лед и скреща. Време е за първия пролетен месец. Той е на баба Марта. Тази година успях да дойда при вас, деца. Затова искам да ви разкажа какво правих цяла година. Цяла година плетох, предох, работих, направих мартинички за всички. С тях ще закича агънцата в полята, дърветата в гората, донесла съм и за вас, деца. Да посрещнем с радост и мартинички пролетта. Да сте живи и здрави, бели и червени, румени засмени. Но от дългия път, който преминах, доста се поизморих. Искам да почина, но да ви попитам, знаете ли песен за баба Марта? Да! А сте изпеете ли? Да! Добре, драго ще ми бъде да ви гледам, да ви слушам и да ви се радвам. Започвайте по-скоро, деца.